Скъпи гости, уважаеми съграждани! Днес е 3 март, денят, който ние, българите, наричаме Ден на свободата. Тя изгря преди 146 години над поробената ни земя, напоена с кръвта на хиляди борци, жадувана, чакана 500 години, недочакана от хиляди млади и стари мъже и жени, които проправиха пътя на този ден с живота си. 3 март е ден на памет и преклонение пред величието на националните ни идеали за свобода и справедливост, за чиста и свята република, за толерантност и българщина. 3 март е ден на признателност към всички свидни, знайни и незнайни синове и дъщери на майка България. Това е ден на признателност и към хилядите руски, украински, белоруски, румънски, финландски, полски, литовски, естонски бойци, които дойдоха да умрат за България и напоиха с кръвта си нашата земя. На днешния ден отправяме взор високо нагоре, където се издига един героичен връх, Шипка, покрита с бели кости и кървав мъх. Нашите опълченци показаха на цял свят как българинът знае да мре за отечеството си. Те показаха и завещаха на нас как трябва да се изпълнява дълга пред свещения олтар на отечеството ни. В историята на българския дух има неизброими такива върхове. Те са като грамадите на Стара планина, яка и непокътима верига за единение в името на България. Единение на воля и самоотверженост, на отдаденост в полза родо, на страстна, огнена непримиримост срещу многоликото проявление на злото, опълчване срещу всяка неправда и саможертва в името на общото благо, в името на свободата, родината и човещината. За всички тях, които не дочакаха свободата, великият Ботев написа: „Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небе, звяр и природа, и певци песни за него пеят“. Свеждайки глава пред паметта на всички, отдали живота си за свободата на родината, нека да се попитаме: можем ли днес да следваме примера на техния подвиг, да застанем под знамето с заветните думи свобода или смърт, но не отивайки на смърт, а работейки, отдавайки ум, талант и можене за благото на България? Нека бъдем достойни за свободата, извоювана с цената на толкова жертви, и да учим на българско достоинство децата, внуците и правнуците си, които са днешната и утрешната мечтана от апостолите независима и свободна благоденстваща България. Нека днешният 3 март бъде и нашето обещание, че няма по-свята идея от свободата на България и по-силна светлина от тази, която идва от свободното небе. Честит празник на свободата! Да живее България!